Здравейте, приятели! Ето как да направите такова нещо бурканче. Много красиво стои. Ако на камерата не стои много хубаво, ама в реалния живот стои много хубаво. Сега ще ви покажа как го правим. Първо ще трябва един такъв малък буркан. Същият трябва да е с капачка. Чувате и пълните гореща вода. Не много гореща, значи топла. Да бъде топла, много хубава. Почуваме сега да я покажем. Ето така. Ох, колко е много е топла. Сега чувате, слагате веро вътре или сапун. Аз за това веро. Сега ще я покажа как. Вижте как трябва да прилича. И сега след това вземате едни такива цветя. Вземате буркана. И слагате вътре в буркана. Затваряте. И така, ето как стои. Не, трябва да го правите, трябва да го бъркате, но трябва да бъде хубаво такова затворено, иначе се капе. Трябва да тръскате много хубаво. И ето как изглежда. На камерата не изглежда много хубаво, ама тук в реалния живот изглежда много пресекнал, много хубаво. И чао, приятели!